фолклорна формация Хановци, село Ханово. Благодарение на голямата любов на кмета, госпожа Петя Йорданова, към българските традиции и народното творчество. Ръководител на формацията е талантливата и всеотдайна Кристина Георгиева, която с вдъхновение и професионализъм води танцовия състав към високи постижения още от първите му стъпки. Въпреки че възниква съвсем скоро, фолклорна формация Хановци вече са успели да завоюват множество награди и отличия, както от събития, организирани от община Тунджа, така и от регионални, национални и международни фолклорни фестивали. Със своите пъстри носии, завладяващи танца и живо народно звучене, формацията оставя своят отпечатък навсякъде, където се появи. За нас те ще изпълнят автентичното талашманлийско хоро от Тракийска фолклорна област и Витаново хоро от Северняшка фолклорна област.